И така, депутатите днес заседават извънредно. По програма те трябва да разгледат държавния бюджет на първо четене. Според заложеното в него, дефицитът следващата година ще бъде 3%. Пенсиите ще се увеличат с 11% средната работна заплата. Нещо ми се върти в главата. С толкова се очаква да се повишат и доходите у нас, именно тези 11%, които цитирах, а с над 1 милиард лева повече ще са и парите на Националната здравноосигурителна каса. Сега, мои гости в студиото са икономистът Михаил Кръстев, а Юлиян Войнов е на пряката ни линия. Здравейте, господа! Здравейте! Здравейте! Добре, чуваме и господин Войнов. Господин Кръстев, това е само част от рамката като числа и параметри, които цитирах. Кое е нещото, което според вас неминуемо трябва да мине през корекция от народните представители? Защото знаем, че между първо и второ четене такава корекция, такива корекции, тя не е една, има. През корекция трябва да мине визията на финансовото министерство за управлението на публичните финанси, която се налага през последните години в страната. Тук не става въпрос за кърпене на парче в пленарна зала от хора, които са далеч по-некомпетентни и по-малко специалисти, отколкото експертите от финансовото министерство. Всичко е въпрос на визия. Когато ти залагаш растеж на икономиката над 3% и залагаш дефицит от над 3%, това означава, че ти залагаш изключително огромна разходна част, която не можеш да покриеш, и когато този растеж на икономиката, ако не се осъществи, то последствията за българските публични финанси и за българската икономика като цяло биха били много тежки. Визията на Министерството на финансите, че ние трябва да харчим, пък след това се чудим откъде да намираме парите, е изключително погрешна, тя е вредна, тя води до дългосрочни дефицити, не от гледна точка на счетоводната сметка, която се получава в края на годината, а дефицити по отношение както на развиването на публичните финанси, така и дефицити по отношение на целият дебат за това как трябва да се управляват те. Господин Войнов, припознавате ли това мнение или имате друг прочит на бюджета? В момента явно му звънят на другата линия на господин Войнов. Ще се опитаме да възстановим връзката. Надявам се всеки момент да имаме контакт с господин Войнов, защото е много любопитно да разберем дали той има същия прочит. Казвате, господин Кръстев, визията да се промени изначално по отношение на публичните средства. Така е, да. Тъй като, вижте, имаме огромен провал по отношение на бюджет 2023 година. Бюджетът, който беше приет през лятото на тази година, а неговата приходна част не се изпълни, въпреки че става въпрос само за няколко месеца, през които трябваше Министерството на финансите да сметне какви ще бъдат приходите, не се изпълниха, най-вече по отношение на приходите от ДДС, тъй като те бяха нереалистично високо заложени. А вместо да си вземем булка, вместо да потърсим някаква отговорност... Позитиви се споделят от страна на финансовия министър, че видите ли от... Колко години е казал? 20 години, мисля, че това беше числото. Събираемостта е доста добра. Излязоха и данни на НАП. Математиката не е социален конструкт. Усещанията на един и друг политик по отношение на това дали имаме позитивна или негативна приходна част. Данните казват, че ние не изпълняваме приходната част така, както е заложена в бюджет. Бюджетът е една сметка и когато ние не изпълняваме приходната част, това е все едно в нашето семейство да си направим бюджет. И когато не изпълним приходната част, а разходната част си върви, всъщност ние трупаме дългове. Да. Тези дългове откъде може да се наваксат? Виждаме, че всъщност начина по който се подхожда за наваксването на тези дългове е повишаването на данъчната тежест върху бизнеса и върху домакинствата. Нещо, което беше обещано, че няма да се прави, нещо, което е изключително вредно по време на икономическа криза, но това е нещо, което наблюдаваме. Чрез увеличение на максималния осигурителен доход, чрез идеи за таксуване на различни бизнеси, включително таксуване на бизнеси, които са успешни. Ние виждаме други апетити на политици по отношение на банковата система. По време на икономическа криза те се опитват да дръпнат капитал от банковата система, за да захранят своите дефицити и разходната част на своя бюджет. Това е една безумна политика. Кое конкретно визирате тук? Идеята за таксуване на тъй наречената свръхпечалба на финансовите институции, на банките в България. Това мисля, че остана.
Ами остава, защото тези дупки трябва като да се промяна, напълнят от някъде. Като предложена промяна, защото част от предложените промени отпаднаха, но това мисля, че остана. Няма безплатен обяд. Дупките трябва да се напълнат от някъде. Това, че в комисия някои от нещата са имало идея да отпаднат, не означава, че ще отпаднат в пленарната зала. Но най-вероятно, ако нагласите, затова разсъждаваме по този начин, ако са отпаднали на комисия, нагласите са това да се случи в пленарната зала. Но на практика, тъй като аз за това казвам, че е важна визията. На практика визията на финансовото министерство е, че когато имаме един успешен бизнес, независимо в каква сфера е той, той трябва да понесе отговорност за това, че е успешен, да му се източи възможно най-много капитал, да му се вземе от тъй наречената свръхпечалба, термин, който не съществува в икономиката. Той беше въведен през последните години заради COVID-пандемията. Главно по отношение на енергийните компании, не толкова по отношение на финансовите, но явно взе се каквото може от енергийните. Сега минаваме надолу по веригата и това е изключително вредно, тъй като разходите никога няма да спрат. Вие споменахте във вашия анонс. Само искам да попитам колегите какво се случва с господин Войнов. Хайде тогава да наберем Петър Мишев, икономически анализатор от КНСБ, представител на синдикатите, за да може да го присъединим към разговора. Продължете, господин Кръстев. Вие споменахте във вашия анонс увеличение на пенсиите, но това увеличение не е предложение, което тепърва трябва да бъде прието. Това е нещо, което е записано в Кодекса на труда. Това е индексация по тъй нареченото швейцарско правило, което се случва всяка година. Да. И съответно тоест, депутатите... Това не трябва да се възприема като позитив заради е народните представители, просто то по закон се върви така. То пак е заради така. Тяхно, защото те са го гласували като част от Кодекса на труда. И тъй като звучи много хубаво увеличение на пенсии с 10%, но в крайна сметка трябва да кажем каква е стойността, която ще заплатим за тези 10%. И тя е от порядъка на 2 милиарда лева. При положение, че през 2019 година, последната нормална година преди пандемията, бюджетът на Националния осигурителен институт беше 10 милиарда лева. В момента е над 20 милиарда лева след тази последна промяна. Тоест ние за 4 години, 4-5 години имаме увеличение от почти и над 100% на този бюджет. Добре. Да не би българските пенсионери да са по-богати? Не, всъщност по този начин просто помпаме инфлацията. Ще се опитам част от нещата, които ни разказахте, да ги отправя сега към господин Войнов, защото е възстановена връзката. Надявам се да продължи да бъде така до края на нашия разговор, защото и Петър Мишев от КНСБ ще включим след малко. Господин Войнов, каква е вашия коментар, вашата оценка за бюджета за до година? Господин Кръстев доста така детайлно анализира това, което е разписано. Според него визията трябва да се промени по отношение на публичните средства. Стигнахме до пенсиите, стигнахме до, според него, нереалистичната прогноза за събираемостта на приходите, онези данъци, които държавата трябва да си събере. Къде сте вие в този прочит? Припознавате ли подобни своеобразни критики към бюджета или пък напротив? Здравейте, ако ме чувате... Вие не ме чувате, очевидно. Аз лошо ви чувам, не чух въпроса. Започнахте за прогнозата. Каква е вашата оценка за бюджета за 2024 година? С няколко думи, според мен прогнозата е прекалено оптимистична. Очакванията за развитие на икономиката за следващата година не се основават на икономическите тенденции, които наблюдаваме и очакваме. Приходната част, според мен, е прекалено оптимистична, което най-вероятно ще се отрази и на разходната част. Ще бъде добре бюджетният дефицит да бъде запазен в рамките на 3%, което не е невъзможно, имайки предвид голямата капиталова програма, което пък от друга страна не е чак толкова добре да се намалява капиталовите разходи, тъй като това са всъщност най-производителните разходи за икономиката. Но така или иначе бюджетът е възможно да завърши следващата година с дефицит под 3%, което, нали, е изключително важно по отношение приемането на в еврозоната, въпреки че при всички случаи трябва да се работи в посока на неговото преструктуриране, тъй като структурата на бюджета в този момент с огромни социални разходи и разходи, които са текущи, всъщност създава така проблеми за
за бъдеще и за бъдещата макрорамка на бюджета. Как бихте оценили този бюджет? Като добър, като не толкова добър, като лош? Как? Не бих използвал такива квалификации. По-скоро ми се струва прекалено оптимистичен. Тази прогноза за 3,2% растеж и средногодишния прогноз 4,8% за следващата година, според мен няма да се изпълни. Ще бъде добре, ако хвърлим 2% следващата година, което автоматично означава, че приходите в настоящия момент изглеждат изключително оценени и ще се наложи наистина прекрояване на разходната част или сериозно съкръщаване на капиталовата програма, което пак казвам не е най-добрата мярка от политическа гледна точка. Добре, към нашия разговор присъединявам сега и синдикатите. Петър Мишев, икономически анализатор на КНСБ. Господин Мишев, здравейте. Здравейте. Добре, връзката ни е добра с вас. Какво се случва с вашата инициатива на 14 декември да излезете на протест в София, ако исканията ви допълнителни 400 милиона не бъдат вписани в държавния бюджет? Имахте редица срещи с парламентарните групи. Какво се случи на практика, да обобщим? Ще има ли протест или не? Да, за сега протеста остава, като той е обвързан по-скоро с датата, на която ще се гледа бюджета на комисия, втора комисия, което по последни данни е за 18-ти, така че по-скоро датата, за която ще се промени. Казахме за протест, ще се промени, така че очаквам 18-ти, стига и от парламента да не променят, но ние сме гъвкави, в зависимост от момента ще може да промениме нещата, така ще се казва движение, организацията тече в тази връзка и да, целта е да се постигне тези искания за 400 милиона, които не достигат към момента. А имате ли уверението на народните представители, че тези средства ще бъдат допълнително разписани? Да, имахме срещи с водещите партии, които на практика от които зависи бюджета, нали, тези, които взимат решението в парламента. Дали сме законопроекти, които с нашите искания, те ги приеха и казаха, че ще бъдат внесени. Така че днес, след като мине в зала бюджета на първо четене, започва тази седмица, в която ще се внасят законопроектите и ние внимателно ще следим какво ще внесат депутатите и на базата на това, нали, ще знаем как да реагираме в ситуацията. Добре. И имам уверението, така че се надяваме, че ще се случи. Но протест със сигурност ще има и сте избрали датата, в която ще се гледа това ваше предложение в комисията на второ четене. Само искам на финала на нашия разговор с вас да кажа на нашите зрители и да изкоментираме с вас, че Федерацията на транспортните синдикати към КНСБ започват протести от днес в градския транспорт в цялата страна. На този етап те са символични с поставяне на протестни табели, а причината е липсата на средства в бюджет 2024 за увеличение възнагражденията на работещите в градския транспорт. Да очакваме ли още сектори да излязат на протест? И да, същото важи и за агенция инфраструктура АПИ, които всъщност, както може би вече знаете, то медийно излезе, че на 14 декември, четвъртък, се предвижда блокиране на Дунав мост. Така че да, но секторите, които са засегнати и които няма достатъчно средства, са в готовност да участват в протестните действия и ще бъдат най-активните. Благодаря ви много, господин Мишев, за този разговор. Продължаваме тук в студиото с господин Кръстев. Господин Войнов остава също на нашата линия. След малко ще му дам думата и на него. Господин Кръстев, синдикатите наистина в редица сектори излизат на протест. Миньорите днес в Раднево ще протестират заради информацията, че нямало да получат обещаните бонуси. Може ли това да е някакъв риск да извиване на ръце от друга страна, да са средства, които държавата не може да извади или пък може да извади, обаче не трябва да извади? Какъв е икономическия ви прочит? Тя държавата не може да извади и настояща разходна част бюджета, тъй че
Дали ще добави още малко, които не може да извади или не. Викате поне да ги добави, няма, да няма протест. Няма голямо значение. Тъжно е наистина, че в държава, в която всъщност държавата е най-големия работодател, виждаме, че синдикатите вместо да вършат своята дейност по презумпция, именно да защитават правата на работниците в различни предприятия, всъщност са в едни преговорни отношения с правителството и с депутатите по отношение на политики, което всъщност не е работата на синдикатите. Иначе за този бюджет наистина и за 3%, които бях споменати, аз искам да кажа, че това се превръща в един много опасен рецидив. А бюджет е рецидивистки. Тъй като тези 3% трябва да знаем, че не са някаква цел, която се гони, а те са наистина червена линия, те са горна граница, те са границата, от която, над която вече ставаме, влизаме в рамките на незаконното. Не само по отношение на мастерските критерии за присъединяване към еврозоната и евентуалната процедура по свърхдефицит, която Европейската комисия може да ни откри. Но и в българския закон за публичните финанси е записано, че бюджетът не може да бъде разписан на повече от 3% дефицит. Когато ние се опитваме да нацелиме точно тези 3% дефицит, това е все едно ние да шофираме и всеки път да се опитваме да нацелиме 0,5 промила, над които вече става незаконно шофирането. А това наистина изглежда много сложна задача. Ами всъщност ние сме под явно под давлението на някакви субстанции, защото се опитваме да нацелиме винаги тази точно 3% граница. И всъщност какво тя правим? Тя е важна. Чакаме. Безспорно. Тя е важна и под 0,5 промила всъщност не е незаконно да шофираш очевидно, но е неправилно, неморално и грешно. И си просиш белята. Ние в момента чакаме да се случи катастрофата. Чакаме да надхвърлиме тези 3%, чакаме да се случи нещо, което всъщност българската икономика да не може да догони амбициите на публичните власти по отношение на финансите. И чакаме да се случи нещо трагично, за да кажем, еми да, от тук нататък вече няма да правим 3% дефицит. До кога? Господин Войнов, какво мислите вие и да, така, допада ли ви аналогията с шофирането под въздействието на алкохол? Ами, проблемата, с който виждаме, е наистина, че всъщност това е така, бюджетът е разписан, както казах, изключително оптимистично и ако не се изпълнят някои от параметрите, заложени в макрорамката, вероятността те да не се изпълнят огромна, даже би казал 100%, това неминуемо означава, че или ние ще надхвърлим от една страна този дефицит, който е ясно, че е разписан на границата и всяко едно отклонение ще доведе до неговото увеличение, или ще трябва да се търсят някакви буфери вътре в самия бюджет. И тъй като нали, разходната част, която е свързана с социални плащания, пенсии, трансфери към общини и така нататък, е ясно, че там общо взето не могат да се намерят буфери. Буферите ще трябва да се намерят в капиталовата програма, която за поредна година ще бъде свита и, нали, пак казвам, не според мен е това най-правилният начин да се върви към, нали, за управление на бюджетните средства. Не е известно защо се прави такъв оптимистичен бюджет. По-скоро, нали, има съмнение, че така опитът да се задоволят определени социални искания, но това е рисковано към настоящия момент. Добре, по отношение исканията на синдикатите? За увеличаване на допълнителни 400 милиона, да. Еми, не знам как ще се изпълнят тези искания. Общо взето, нали, ясно е, че бюджетът дори в настоящия момент е така на границата, ако допълнително започнат да се вкарват разходи в разходната част, да не забравяме всъщност, че този бюджет е направен при определени допускания за промяна в данъчните закони. Ние виждаме, че част от тези данъчни закони няма да бъдат приети в посоката, в която така се настоява от Министерството на финансите. Това означава допълнително, нали, разходи, които няма откъде да бъдат покрити, така че изключително напрегната приходна част, изключително напрегната бюджетна рамка. И моето лично опасение е, че при тези параметри в момента, така, ние общо взето може да си проиграваме шанса за влизане в еврозоната, а сме буквално на прага. Да, благодаря ви, господин Войнов, за това, че се включихте в нашия ефир, макар и с известни технически проблеми, но ги победихме. Господин Кръстев, финално изречение, възможно ли е наистина с този бюджет, ако надхвърлим този 3% дефицит, наистина да се отдалечим от еврозоната, която уж ни чака на 1 януари 2025 година.
А, за съжаление, еврозоната е ни чака на 1 януари 25 година. Категоричен сте от сега. Абсолютно съм категоричен от сега, тъй като ние не изпълняваме критериите за инфлация, няма да се направи компромис по това отношение. Тъй като, е в рамките на 24-та, ако я намалим? Не, няма да я намалим. Дори прогнозите на Министерството на финансите, които са оптимистични, показват, че ние очакваме инфлация, която е по-висока от необходимата. Може пък компромис да я направят. Както не, за това нещо не могат да ни направят компромис. За Хърватия не е правен компромис по отношение на инфлацията. А за инфлация до сега не е правен компромис, няма и да бъде направен, тъй като Европейския съюз има проблеми точно с инфлацията и няма да вкара държава с висока инфлация. Това е лош знак както за международни инвеститори. Категоричността ви се вижда и се чува отдалеч. Да, по същия начин, както няма да бъдем приети в Шенген, и причините там също са икономически. Частично обаче Австрия каза, може това да е под условия. Това не е Шенген. По-лесно преминаване през въздушното пространство не е Шенген. Пак е Шенген. Нещо. Всъщност не е нещо, тъй като на нас ни трябва, развитие на транспортните коридори от гръцките пристанища към Централна и Източна Европа. Нещо, което всъщност се осложнява с въвеждането на по-строг контрол между България и Румъния. И всеки политик, който каза, че това е успех за България, присъединяването към нещо, което не съществува, именно въздушен Шенген, всъщност е отново в някаква такава позиция на оправдателен режим. Ами да видим. Темата ще коментираме след малко и с евродепутатът Андрей Ковачев на пряката ни линия. Малко по-късно и с Антон Кутев. Предполагам, че ще има още реакции през утрешния ден и днес след обед, всъщност, когато ще заседават депутатите по темата бюджетът за догодина, и ще има изявления по този въпрос и в кулоарите. Благодаря ви, господин Кръстев.